Пряко включване от мероприятието на полигона. В момента сме пред Ангел. Искам да видим очи. Очи. Вижте го какъв е обезобразен. Кой е тук? Не съм на добрия фотограф да ме края да работя. Ето го и главният виновник. Културно, без да безстей. Вижте го очите. Виж го. Племенник, това е тази фанелка. Има и тук. Една каса вече се направи. Виж го какъв е гумен, е. Синджирен, ланеца. Де фъфле, де го късидик. Що се стягаш, бе? Де стяга, отпусни се както до... Оли! Вижте. Мама, погледна. Вижте къде е БМВ. Другата вдовица. И сега и бялата вдовица. Той си и ауспуси. Всички са много гумини. Това слънце накърти обаче. Кораба майка лъка в нашата от базата с Ангела. Едно вкусно и новия байк.